Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник в днешния ден, когато църквата отбелязва паметта и празнува празника на Свети Антоний Велики. Виждаме празничната икона, поставена в центъра на храма за поклонение от вярващите. Заедно ще проследим Светата Божествена литургия от столичния катедрален храм Света Неделя. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух сега и винаги и во веки веков. Чухме първият начален възглас от Светата Божествена литургия. Мир на Господа да се помолим. Господи Боже. Празничната литургия ще бъде отслужена от отец Николай Георгиев, председател на църковното настоятелство. За мир, свиши за спасението на душите ни, на Господа да се помолим. В съслужение с другите двама свещеници от храмовото духовенство, отец доктор Кирил Попов и отец Антон Вълчанов. Състоянието на светите Божии църкви, единението на всички, на Господа да се помолим. Господи Боги. Чуваме великата ектения в изпълнението на първия дякон. Храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи помили. Трима дякони също в съслужение ще участват в Светата Божествена литургия. Светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, за честното свещенство, за дяконството Христа, за целия църковен клир и всички люди на Господа да се помолим. Господи помилуй. За благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше войство на Господа да се помолим. Господи, за да им се помогне и да се покори под нозете им всеки враг и противник на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За този град, за всеки град, страна и за тия, които живеят с вяра в тях, на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За благоразтворение на въздуха, за изобилие на земните плодове и за мирни времена на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат, за пленените и за тяхното спасение на Господа да се помолим. Господи, помилуй. За да се избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Чуй от светия си храм нашия глас и изцери смъртната болест, която ни обхванала, и да изсуши потоците беззакония, които ни смущават, на Господа да се помолим.
В момента чуваме специалните молитви, въведени в ектенията от Светия Синод по време на епидемията. Господи помилуй. За да продължи милостивно на ръбите си времето за покаяние и да не ги посече безвременно като неплодна смокиня, но с добросърдечие да укрили и да напои с росата на милосърдието, като човеколюбиво очаква плодовете на нашето покаяние и обръщане на Господа да се помолим. Чухме специалните молитви, които са въведени през 2020 година от Светия Синод. И спаси, помилуй и запази ни Боже с Твоята благодат. Молитвите за изпросване на Божията милост и закрила на вярващите по време на епидемията от коронавирус. Със всички свети, през Светата Пречиста, преблагословенна, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целият над живот на Христа Бога да отцелем. Тези молитви ще ги чуем отново и в сугубата ектения, както сега чухме и в великата ектения в началото на Святата литургия. Сега и винаги и во веки веко. Великата ектения чухме в изпълнение на диакон Йоан Периклиев, първия по старшинство от тримата диакони. В следващите молитвени и богослужебни последования ще участват и другите двама по-младши диакони, диакон Лука и диакон Гавриил. Сега чуваме малката ектения, която се изпълнява от втория диакон. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Като поменем заедно с всички свети, през Светата Пречиста, преблагословена, славна Владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целя на живот на Христа Бога да отдадем. Себе Господи! Защото Твоя властта и Твоя царството сията и славата на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и във вечните векове. Този възглас изпълни отец Антон Вълчанов, дългогодишен свещенослужител в храма Света Неделя в Софийския катедрален храм. Сега църковният хор изпълнява химна Единородни и Сина и Слове Божи, безсмертен си. Този химн, Единородни и Сине Божи, изразява вярата на църквата в Боговъплъщението. Защити, спаси, помилуй и запази ни Боже с Твоята благодат. Господи, помилуй. Следващата ектения чуваме в изпълнението на диакон Гавриил, най-младшия от тримата диакони. Светата, пречиста,
преблагословена, славна владичица наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един другиго и целия си живот на Христа Бога да дадем. Днешната неделя е посветена на събитието на изцеряването на 10-те прокажени. Ще чуем в евангелското четиво този разказ. И на Тебе, Отца и Син и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Третият свещеник в Светия Олтар, отец доктор Кирил Попов, изпълни този възглас от Светата Божествена литургия. Сега предстои извършването на малкия вход с Светото Евангелие, с непрестолното Евангелие, виждаме, което от Светия престол се изнася. Изнася се от Светия олтар в едно шествие, богослужебно, литийно шествие своеобразно, което изобразява идването на Спасителя, Сина Божий, и излизането му на обществената проповед и служение. Този вход, малък вход със Светото Евангелие, се извършва в първата част на Светата Божествена литургия, която също се нарича и учителна част или литургия на Словото, защото тогава се възвестява поучителното евангелско слово, отредено от църквата за съответния неделен ден. За днешния ден това е разказът за изцеряването на 10-те прокажени. А ето в този момент призива на дякона да слушаме Божията премъдрост, която идва от Евангелието, която слиза от Бога, за да просвети умовете и сърцата на човеците. Да стоим твърдо и да слушаме и да изпълняваме евангелското слово. Как в православното богослужение, така нареченото песенно богослужение, и свещенослужителите в Светия олтар, заедно с хора, който участва от името на Божия народ, от името на събралите се заедно вярващи, изпълняват заедно песнопенията от Светата Божествена литургия. Виждаме в момента отец Кирил Попов е подготвил съответните песнопения, които за днешния празник се изпълняват. Това са тропарите и другите химнографски произведения за днешния празник. Тропарът на Свети Антоний Велики. И като митрополитска катедрала, като централен храм на Софийската света митрополия, тук се спазва по един образцов начин каноничното и литургичното установление за богослужението. И затова можем да видим така в един образцов уставен начин изпълнени всички молитвени последования.
Чуваме тропарят. Чуваме този тропар за свети Антоний Велики. Чухме на църковно-славянски език празничният тропар за отбелязване и прослава на паметта на свети Антоний Велики. В който църквата прославя този велик подвижник, постиножител и основател на християнското монашество, като последовател на живота на свети пророк Илия и на свети Йоан Кръстител, които също в пустинята са се подвизавали като Божии избранници, като праведници и подвижници, вестители на Божието Слово. И със своите молитви утвърдил Вселената, тъй като един от стълбовете на църквата, свети Антоний, като основател на монашеството, е съдействал и за утвърждаване на истините на православието. Песнопение в прослава на Христа, Сина Божий, Спасителя и Неговото спасително дело, домостроителството на Сина Божий за спасението на човешкия род. Боже наш, и на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, въздаваме слава сега и винаги. И во веки веков. Амин. Изпълнението на песнопението Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас, което се изпълнява многократно,
както от светия алтар, от свещенослужителите, така и от църковния хор. Сега и това изпълнение. Господи, спаси благочестивите. Последните две изпълнения са характерни за катедралното богослужение в Константинопол, в храма, катедралния храм Света София. Те са въведени в Светата Божествена литургия през периода на Древната църква и на византийската литургична традиция. Песнопението «Свети Боже, свети и крепки си, безсмъртни» е свързано с едно църковно-историческо събитие в Константинопол, когато по време на земетресения и природни бедствия всички християни, целият град под предстоятелството на патриарха са се събрали за усилна молитва, молебен, за закрила от Бога. Тогава на едно момче се открива чрез видение това ангелско песнопение в небесното царство, в тържествуващата църква, и от тогава това песнопение е въведено в Светата Божествена литургия. Сега ще чуем апостолското послание. Из посланието на святия апостол Павел до евреите. Посланието до евреите. Покорявайте се на наставниците си и бъдете послушни, защото те, бидейки длъжни да отговарят, бдят за вашите души. Та са с радост това да вършат, а не с въздишки, понеже той не е полезно за вас. Молете се за нас, защото сме уверени, че имаме добра съвест, като във всичко желаем да се обхождаме добре. Още повече моля да вършите това, за да ви бъда върнат по-скоро. А Бог на мира, който чрез кръвта на вечния завет въздигна от мъртвите великия пастир на отцете, Господа нашего Иисуса Христа, нека ви направи съвършенни во всяко добро дело, за да изпълните волята му, като върши у вас каквото му е благоугодно.
чрез Христа Исуса, нема слава во веки веков. Амин. Мир ти читаш ли му? Аллилуйя, аллилуйя. Славно ме се хвалного апостола и евангелиста Луки, да даст тебе глагол, благовествующи му силою многою, по изпълнение Евангелие, возлюблене го Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Сега ще чуем и евангелското чтиво за днешния неделен ден. Време, когато Исус влизаше в едно село, срещнаха го 10 души прокажени, които се спряха отдалече и с висок глас викаха: Иисусе, наставниче, помилуй ни! Когато ги видя, рече им: идете, покажете се на свещениците! И когато отиваха, очистиха се. А един от тях, като видя, че е изцерен, върна се, прославяйки Бога с висок глас, и падна ничком пред нозете му, като му благодареше, и той беше самарянин. Тогава Исус продума и рече: нали десетимата се очистиха, а де са девете? Как не се намериха и други да се върнат, за да въздадат Богу слава, освен тоя другородец? И му рече: стани, иди си, твоята вяра те спаси. Мир ти, благовествующему. Чухме евангелския разказ, евангелското повествование за изцеряването на 10-те прокажени. В който разказ се разкрива божествената сила на Спасителя като лечител. Сега ще чуем проповедта. Господа, брати и сестри, както често говорим, отново да си представим Светата Земя по времето на Спасителя. И ето, за трети път Господ Иисус Христос по тези земи пешком се прибира към град Йерусалим, отивайки да проповядва сред самаританци и галилейци. И сега, между Самария и Галилея, на път за Йерусалим, минавайки през едно село, той среща десетима прокажени, които с висок глас викат, естествено, че викат: помилуй ни, спаси ни, изцери ни. Христос ги поглежда, но за разлика от друг път, когато казва: искам да се изцериш, изцери се, той, за да изпълни закона, казва: отидете, покажете се на свещениците. Но интересното е какво казва Евангелието: и докато отиваха, се изцериха. Значи Спасителят им е дал изцерението, но ги е пратил да изпълнят буквата на закона. Не, че е можел да ги подмине, не е искал да я подмине. Не, че е можел да не ги изцери, искал е да ги изцери, изцерил ги е, но ги е напътил, а чрез тях и нас, на всяка правда, да изпълняваме точно закона, както ни е предаден. И ето, тези десетима прокажени се изцеряват. Само можем да си представим каква е радостта, а и ние го преживяваме в тези трудни дни, да бъдем изцерени от нещо тежко, понякога смъртоносно. Един единствен се връща да благодари на Спасителя.
А и това до някъде е разбираемо. Останалите девет заети с радостта от това, че са изцерени. Забравят кой ги е изцерил. И това като че ли се оказва големия проблем на тези девет. Защото единия, макар и другородец, се връща и благодари. И чува нещо, за което всички ние мечтаем да чуем. Иди си, твоята вяра те спаси. Нали за това, брати и сестри, живеем? Да постигнем спасение. Та нека да се поучим от днешното събитие в Евангелието, което чухме. Да накараме сърцето и разума си да благодарим редовно на Господ за всичко, за да чуем някой ден тези слова. Твоята вяра те спаси. Проче, моля се благословението Господне и милостта му да бъде над вас, домовете ви и чадата ви довека. Амин. Чухме проповедта на отец Николай Георгиев върху днешното евангелско събитие и поучението за благодарността, вярата, молитвата и пълнотата на почита към Бога, които се изразяват чрез вяра, молитва и благодарност за Божиите благодеяния. Сега чуваме сугубата ектения. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Се молим за благочестивия православен български народ и за христолюбивото наше войство, за тяхната мощ, победа, пребъдване, мир, здраве, спасение и най-вече нашия Господ Бог да им помага и съдейства във всичко. След тази ектения литургията преминава от литургия на Словото към тайно извършителната част, литургия на верните. За нашите братя свещеници, свещеномонаси, свещенодиакони и монаси и за цялото наше братство в Христа. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за блажените незабравими съзидатели на този свят храм и за всички по-рано починали наши отци и братя, православните погребани благочинности насякъде. Още се молим за мило живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение и освобождаване греховете на Божиите раби и всички благочестиви и православни християни, които живеят и пребивават в тази енория и в този град, настоятелите и братята на този свят храм. Съгрешихме, беззаконствахме, затова ни постигна справедливия Твой гняв, Господи Боже наш, и смъртна сянка ни обкръжи, и се приближихме до адовите врата, но в нашите страдания към Тебе, нашият Бог, умилено викаме, пощади Твоят народ, и не поглупвай до край, смирено Ти се молим, чуй и помилвай. Молитвените прошения за Божия закрила по време на епидемията чуваме в момента. Законствахме пред Тебе, Владико, и макар да не придобихме покаяние, нашето моление приеми вместо покаяние да се превърне в милост. Освободи като се силен от смъртоносното страдание и тежките болести. Твоите раби, които болезнено въздишат, молим Ти се, скоро чуй и помилвай. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и съчестен храм, трудещите се, пеещите и присъстващите в него люди, които очакват от Тебе велики и богати милости. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Защото си милости и човекът, Бог, скрена, дай слава, Отца и Сина и Святия Дух, сега винаги в вечните векове. Амин. Пак и пак с мир на Господа да се помолим. Господи, помилуй. Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат.
Господи, помилуй. Премудрост. Та всякога закриляни от Твоята сила да въздаваме слава на Тебе, Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и во веки веков. Светата литургия преминава към тайноизвършителната част, към литургия на верните. Виждаме подготовката на никой от свързаните с плътски желания и наслади най-достоен да пристъпи Светия престол за защото да се служи извършване на Светата Евхаристия. Обаче поради Твоето неизразимо и неизмеримо човеколюбие Ти действително и неизменно си станал човек и архиерей за нас. И като Господар на всичко си ни предал свещено действието на тая спасителна и безкръвна жертва. Защото Ти единствен, Господи Боже наш, владееш небесните и земни твари. Ти си носен на Херувимски престол. Ти си Господ на Серафимите и цар Израил. Ти единствен си свят и сред светии пребъдваш. Прочие, Тебе едничък благ и добропослушлив моля, погледни към мене грешния и недостоен Твой раб и очисти душата и сърцето ми от лукава съвест. И мене, който със силата на Твоя свят дух съм облечен с благодатта на свещенството, удостой да застана пред тая света Твоя трапеза и да извърша свещено действието на светото и пречисто Твое тяло и драгоценна кръв. И тъй пристъпвам пред Теб на вел глава и Ти се моля, не отвръщай лицето си от мене и не ме отхвърляй из сред Твоите чеда, но удостой мене грешния и недостоен Твой раб да Ти принеса тия дарове, защото Ти си, който принасяш и си принасян, който приемаш и си раздаван Христе Боже наш. И на Тебе с безначалния Твой Отец, с пресветия и благия животворящ Твой дух, въздаваме слава сега и винаги и во веки веков. Чухме свещеническата молитва, която обикновено в храмовете се произнася тихо и не винаги вярващите имат възможност да чуят този момент. Сега ние с нашето излъчване имаме възможността да видим в Светия олтар този момент. Ние като изобразяваме таинствен на херувимите и като възпяваме Светата песен на Златорящата Троица, нека отложим сега всички житейски призвици. Това са молитвите, които по време на херувимската песен свещениците произнасят в Светия олтар, като се молят за себе си и за цялото множество от вярващи. С трикратно издигане на ръце свещенослужителите изпросват Божията милост с думите на херувимската песен. Ние, които таинствено в този момент изобразяваме херувимите и пеем Трисветата песен на Животворящата Троица, нека сега да отложим всяка житейска грижа, т.е. да се издигнем с молитвата, молитвата на ума и сърцето към Божия престол, към Божието царство, за да принесем всички заедно тази благодарствена, безкръвна жертва, Светата Евхаристия, таинството на тялото и кръвта Христови, което е учредено от Спасителя на Тайната вечеря и е предадено на Неговите апостоли и на техните следовници, на епископите, презвитерите и на всички вярващи, да бъде извършвано едновременно като спомен, възпоменание за Христовата жертва, но и като продължение на спасителното дело, в което всички вярващи участват заедно, извършвайки Светата Божествена литургия и причастявайки се с тялото и кръвта Христови. Ето виждаме винаги изобразено това събитие на Тайната вечеря на иконостаса, точно над царските двери, което винаги ни напомня чрез свещените образи за същината на таинството, което се извършва от църквата и за този свещен тайноизвършителен характер на богослужението на Светата Евхаристия.
В подготовката да се извърши таинството, свещенослужителите се молят, един друг се поздравяват с целувката на мира и взаимно братско почитание, като произнасят думите «Христос е между нас» и в отговор «Е и ще бъде Христос посреде нас и ест и будет», което изобразява това съборно извършване на свещенослужението и необходимостта всички заедно да участват в това велико таинство. Сега предстои великия вход, по време на който приготвените дарове виждаме в проскомидийната ниша в Светата трапеза, там където вече са подготвени за приношението, за извършването на таинството. Те вече се пренасят с великия вход и се поставят на Светия престол. Този велик вход вече изобразява кръстния ход на Спасителя, принасянето на Неговата доброволна, изкупителна жертва на кръста и полагането му в гроба. Цялата света литургия възпоменава живота и делото на Спасителя в различните му моменти и различните сакраментални моменти. Свещенослужителите поменават цялата църква, предстоятеля, свещенослужителите, предстоятелите, тези, които са отминали вече в Божието царство. И блаженопочиналият руски император, наш освободител Александър Николаевич и всички загинали за вярата и освобождението на нашето отечество. Да помене нашия Господ Бог от своето царство, сега винаги и във вечните векове. Блаженно почивших екзархов наших Антима, Йосифа и Стефана, Кирилла, патриарха българского Максима, патриарха българского Партения, Партения архиерея, Тихон архиерея, Герасим архиерея, Илариона архиерея, Кирилла архиерея, Натанила архиерея, Домитяна архиерея, Амвросий архиерея, новопредставленого всеко века почивших архиереев, иереев, диаконов, монахов и християн. Да поменет Господь Бог во царстве Своем, всегда ни не присно и во веки веков. Блаженно починалите и присно паметни български екзарси Антим, Йосиф и Стефан, блаженно починалите и присно паметни български патриарси Кирил и Максим, и всички от века починали архиереи, иереи, диакони, монаси, православни християни и сродници наши. Да помене Господ Бог в своето царство, сега и всякога, и во веки веков. Титуро приложнико света храма Сегон, предстоятеля, свещенослужители, настоятели, брати, света храма Сегон, да поменем Господ Бог во царстве Своем, сега ни не присно и во веки веков. Брати, настоятели и света го храма Сего, Антония Ставрофорна го свещено иконома Тезоимените го, всички, които работят, трудят се и пеят в този свят и всечестен храм, вас и всички благочестиви и православни християни, да поменет Господ Бог в своето царство, сега и всякога, и во веки веков. Чухме как предстоятелстващия Светата литургия поменава всички предстоятели, които са отминали и в Небесната тържествуваща църква също са заедно с земната църква. В този момент се разкрива истината за единството на Вселенската църква, на земната и небесната тържествуваща църква, тъй като тази света жертва се извършва едновременно и
на земята и се приема в небесното царство. И затова изразява единството и пълнотата на църквата. Беше споменат специално и отец Антон Вълчанов като съслужещ и като празнуващ празника на своя небесен покровител, свети Антоний Велики. Отец Антон Вълчанов е издател на съчиненията на свети Антоний на български език, писмата, посланията и наставленията на свети Антоний. Така че, като празнуваш днешния празник, той участва и в това празнично богослужение. Сега ще чуем просителната ектения за пренесените дарове вече на... Сложените драгоценни дарове на Господ, да се помолим. Господи, помилуй! За този свят храм и за тия, които влизат в него с вяра, благоговение и страх Божий, на Господа да се помолим. Господи, помилуй! Избавим ние от всяка скръб, гняв, беда и нужда на Господа да се помолим. Господи, помилуй! Защити, спаси, помилуй и запази ни, Боже, с Твоята благодат. Господи, помилуй! Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен от Господа да просим. О, дай, Господи! Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни от Господа да просим. О, дай, Господи! Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения от Господа да просим. О, дай, Господи! Доброто и полезното за душите ни и мир за света от Господа да просим. О, дай, Господи! Да завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние от Господа да просим. О, дай, Господи! Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище да просим. О, дай, Господи! Като поменем с всички свети, Пресвятата, Пречиста, Преблагословенна, славна Владичица, наша Богородица и винаги Дева Мария, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да даде. Заради щедрости на Твой народен син, с когото си благословен, заедно с пресветия благ и отворяваш Твой дух, сега и всякога, и във вечните векове. Мир на всички вас и духови Твоему, да се възлюбим един други год, а в единомислие да изповядаме Отца и Сина и Свята. Ето виждаме момента на така наречената целувката на мира, в която свещенослужителите в светия олтар, свещениците, тримата съслужещи, отец Николай, отец Антон и отец Кирил, а тримата дякони на Солея, в подготовка за извършване на Светата Евхаристия, извършват това чинопоследование. На всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина,
Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и възлезе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим наравно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророцтво в една свята, съборна и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Чухме символа на вярата, Никел, цариградският символ на вярата, който вярващите изпълняват заедно в израз на общото съборно изповедание на вярата на църквата. И това е моментът, в който вече Светата Божествена литургия преминава към така наречения евхаристиен канон, тайно извършителното действие. Исус Христос и любовта на Бога и Отца и общуването на Светия Дух да бъдат с всички вас. Светите дарове са открити и започва тяхното претворяване. Свещеникът призовава вярващите в молитва да си издигнат своите умове и сърца към Бога и да благодарят на Господа, да изпълнят тази благодарствена жертва. Затова се нарича и Евхаристия, благодарствено служение, благодарствена жертва в израз на най-висшата форма на почитане от страна на човека, на Бога, именно благодарението. Затова и днешното евангелско чтиво църквата е отредила да ни припомня този епизод от Евангелието за благодарността, за всички благодаяния, които сме получили от Бога и изразяваме чрез това богослужение. Пеят, възкликват, възгласят победната песен и казват: Свят, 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 Господ Саваот, яще, това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на греховете.
Чуваме установителните слова от Тайната вечеря, произнесени от Исус Христос. Свещеникът изобразява в този момент Исус Христос. Всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива за опрощаване на греховете. Сега дяконът издига даровете. Тези твои дарове от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. В този момент на приношение ние принасяме това, което сме получили в дар от Бога, отново като израз на нашето благодарение. И след това в момента виждаме така наречения епиклезис, епиклетична молитва, призоваване на Светия Дух за претворяване на предложените дарове, хляба и виното, в истинско тяло и кръв Христови. Това трикратно призоваване на Светия Дух и след това с благословението на свещеника църквата вече приема, че е извършено претворяването. Драгоценно тяло на Твоя Христос. А това, което е в тая чаша, драгоценна кръв на Твоя Христос. Като ги претвориш чрез Твоя Свети Дух. Видяхме този най-тайнствен, сакраментален момент на претворяването на хляба и виното в тяло и кръв Христови. За дързновение към Тебе, не за съд или за осъждане. Още Ти принасяме тази словесна служба за починалите във вяра праотци, отци, патриарци, пророци, апостоли, проповедници, евангелисти, мъченици, изповедници, въздърници и за всеки праведен дух завършил във вяра. Особено за пресветата, пречиста, преблагословена, славна наша владичица Богородица и присно Дева Мария. За свети пророк. Боже, и помини всички починали с надежда за възкресение за вечните. Боже, те молим, всякое присно за всички, които пребивават в чистота и честност, за Чуваме всичките тези тържествени песнопения по време на благодарствените молитви. Между първите помени, Господи, светейшия наш отец Неофит, митрополит Софийски и патриарх български, когото си подарил на Твоите свети църкви в мир, невредим, почитан, здрав, дългоденствен, за да преподава вярно Словото на Твоята истина. И всеки я.
И даровени, сирни уста и с едно сърце да славим, възпяваме пречестното и величествено Твое име, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и всякога и през всички векове. И да бъдат милостите на великия наш Бог и Спасител Иисус Христос с всички вас. Свещеникът благославя вярващия Божий народ в тази съборна благодарствена служба и молитва, в която се поменават всички вярващи и предстоятели и се принася на Бога благодарение за принесените и осветени дарове. Сега ще чуем молитвата Отче наш, която се изпълнява или от вярващите заедно, или от църковния хор.
царство и сила и слава, Отца и Сина и Святаго Духа, ни присно, и во веки веков. Мир на всички вас. Главите си пред Господа. Заради благодата, щедрост и човекровит на Твой народен Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия благ, че отворяваш Твой Дух, сега и всякога, и във вечните векове. Сега Светата Божествена литургия продължава с чина на причастяването. Светинята е за светите. С призива да внимаваме, светинята е за светите. В този момент свещенослужителите в светия олтар по установения от църквата каноничен ред по своето старшинство се причастяват. Чуваме молитвите. А след това се изнасят светите дарове и свещениците призовават и вярващия Божий народ да пристъпи към светото причастие. Чуваме така наречените предпричастни молитви. Виждаме отец Николай, който ги произнася както за себе си, от свое име, като предстоятел, така и за всички негови събратия, съслужители и за всички братя в Христа от събралия се Божий народ, които ще пристъпят към светото причастие. А през това време в храма се изпълнява така наречения причастно песнопение, което изразява учението на църквата за таинството на светото причастие. Обикновено това са определени стихове от псалтира, в случая «Вкусите и видите, яко благ Господ», «Вкусете и ще видите колко благ е Господ», което изразява тази таинствена истина за вкусването на Божията благост. За това, че трябва да вкусим от Божието благотробие, от Божията сила, Божията благодат, да се приобщим към тази нетварна божествена сила, която изхожда от преблагия Бог и с която ние се приобщаваме. Виждаме как свещеникът трикратно отпива от светата чаша. Това е по-различен чин на причастяване на свещенослужителите. Докато за вярващия Божий народ причастието се преподава от свещеника,
Преди пристъпване към причастие, виждаме как свещениците се покланят пред вярващите и искат от тях молитвеното застъпничество. Частицата от осветения агнец се поставя върху дланите, които кръстообразно поемат осветената вече част от тялото Христово, която приемаме под вид на хляб, но като истинско и действително претворено тяло Христово, и трикратно се отпива в... Причастяването чуваме в името на Отца и Сина и Светия Дух за изцеление на душата и тялото и за даруване на вечен живот. Дяконите поздравиха отец Антоний, който в тази празнична богослужба почита и своя небесен покровител свети Антоний Велики. Сега по реда на старшинството и третият свещеник, отец Кирил Попов, ще пристъпи към причастие. Ние имаме възможност сега да видим това последование, този чин на причастяване на свещенослужителите, нещо, което в храма обикновено остава зад завесата, която в този момент е спусната пред Светия престол на царските двери. Това спускане на завесата от своя страна изобразява и символизира тайнството на причастяването, а именно това, че с телесните очи ние не можем да видим невидимото и божественото, но с очите на вярата ние разбираме, проумяваме, възприемаме и така утвърждаваме своята вяра чрез участие в причастието. Затова и тази част от Светата литургия се нарича литургия на верните, тъй като чрез вяра се проумява тази божествена истина за тайнственото присъствие на Христовото тяло и кръв и реалното им приемане от вярващите. След свещенослужителите и тримата дякони вече по своето старшинство ще се причастят. А след това и вярващите миряни, които като Божий народ също молитвено участват в Светата Божествена литургия и в извършване на Таинството и пристъпват към причастие след призива на свещенослужителя: със страх Божий, вяра и любов пристъпете. Тези думи на църквата, обърнати към вярващите, показват трите основни, важни добродетели, които трябва в сърцето на всеки християнин да присъстват тогава, когато той пристъпва към Бога, но и когато се подготвя за едно достойно приемане на светото причастие. Това са страх Божий, страхът Божий, който създава истинското благоговение, страхопочитание и свещен трепет,
но също така вяра, силна, твърда, непоколебима вяра в истинността на Христовото Слово, на Христовото изкупително дело и на действителността на приобщаването с тялото и кръвта Христови, и на трето място с любов, любов към Бога и към ближните. Тези три основни добродетели, страх Божий, вяра и любов, оформят в пълнота християнското благочестие на всеки един вярващ християнин и показват духовната пълнота в църквата, духовния живот и съответно това, към което всеки християнин трябва да се стреми. Именно да запазва това религиозно чувство, да го разгаря в себе си, свързано с страха, синовния страх, защото страха от Бога не е като страха от някое бедствие или страха от нещо, което е от този свят. Особено сега в тези трудни времена на епидемията виждаме как църквата ни насърчава именно чрез тези християнски добродетели на силната вяра, усилна молитва, усърдна и твърда надежда, упование в Бога, да преодоляваме страховете, тези естествени понякога при наличието на опасности, на бедствия, страхове, и да се издигаме с умовете и сърцата си към Бога, за да възприемем Божията милост, Божията благодат, да се уповаваме в Божието застъпничество и да знаем, че Бог винаги се грижи за своето творение, за своите възлюбени духовни чеда, не ги изоставя, не им дава по-тежко изпитание и по-тежък кръст, отколкото те могат да възприемат, и изпитвайки нашите духовни сили, да ни насочва винаги към преодоляване на трудностите и изпитанията. Но също така, както чухме от днешното евангелско четиво, да знаем винаги, че за всички благодеяния, блага, получени от Бога, трябва с благодарност в сърцата да благодарим на Бога, защото неблагодарността е причината и за всички беди, за цялото неудовлетворение, за това да не можем да се радваме на получените от Бога благословения и благодеяния. И всъщност понякога именно тези душевни страдания и недъзи можем да превъзмогнем чрез вяра, упование, надежда, силна надежда, крепка надежда в Бога и Божието благоволение и всемогъществото, което притежава само Бог, и чрез Него ние можем да победим всички земни трудности, които срещаме по нашия път, по пътя на спасението. Благодарността, казва свети Софроний Врачански в неговата проповед, в неговото нравствено поучение за днешния ден, за деня, неделята на десетте прокажени. Благодарността ни прави именно способни да възприемаме винаги Божиите дарове и да се издигаме, да напредваме в доброто, докато неблагодарността е голямо зло и душевредно беззаконие, казва свети Софроний Врачански. Този, който не умее да благодари, той вреди на себе си, защото когато човек е неблагодарен за доброто, което е получил, тогава не само хората се отвръщат от него и го изоставят, но и сам Бог го изоставя, лишен от своите благодатни дарове и благодеяния. Именно защото неблагодарният човек не може да възприеме това, което Бог му дава, затваряйки сърцето си
в тесногръдие, в влюблени в Господа, брати и сестри. Сега ще чуем проповед от отец Антоний Вълчанов. Днес изявяваме величието на един първосветител на святата ни църква, а именно преподобни Антоний Велики, велик в своята святост, скромен в своите трудове и облагодатен от благодата на Пресвятата Троица, Отец, Син и Свети Дух. Много може да се говори за този духовен титан на Светото ни православие и основател на Източното православно монашество, но времето е малко поради телевизионното пряко предаване. Затова позволете ми да се огранича с кратки извадки от неговите безсмъртни, духовни бисери, мисли и писма, които той е отправил към своите чада, а респективно и към нас, съвременните християни, които страдаме и се нуждаеме от неговата молитвена помощ. Пиша ви това, обични чеда, от голяма любов, която сърцето ми храни към вас, понеже вие ми подражавате при всяко начинание в духовната ви бран за Господа. Знайте също така, че Христос, нашият Господ, поради изключената си любов към своите ученици, им казва: не ви наричам вече слуги, а ви нарекох приятели. И понеже те станаха синове, той отправи за тях към отца молитва със следните слова: Отче, тия, които си ми дал, желай те да бъдат с мене там, където съм аз. Аз съм в тях и ти в мене, за да бъдат в пълно единство. Следователно, помислете и разберете как нашият Господ Исус Христос помоли своят Отец, защото неговите ученици станали негови синове, да бъдат с него там, където и той ще бъде. Тъй и моята всегдашна молитва е, мой възлюбен чада, всички ние да бъдем заедно в онова място, където няма ни мъка, ни болест, ни тъмнина, ни сили, а само радост, светлина, вечен живот, неувяхващи корони и много други неща, които там съществуват. Никой човешки език не е в състояние да ги опише, понеже те са вечни и са от векове за векове. След като написах това писмо, мой обичани, бях потикнат от Божествения дух да завърша върху огненият дух и върху божествената му любов към човеците. Моля ви да побеждавате плътската воля и да запазвате спокойствие във всичко, да с помощта на този Свети Дух да обитават във вас небесните сили, които да ви подпомагат да изпълнявате волята на Святата Троица, Отец, Син и Свети Дух, на която подобава всяка слава, възхвала, сега и през вечността. Амин. И наистина, възлюбим Господа, брати и сестри, какви възвишени слова, проникнати от любов към Бога, ни е завещал неществени си преподобни Антони Велики. И нека следваме неговите християнски добродетели, които той изковал по време на многогодишното си пребиваване в пустинята, в борба с злите сили и бесове. И затова и до днешен той се счита за закрилник, помощник и изцелител на топсебените.
а те не са малко, всеки един от нас в живота си, в думите и делата си проявява, за съжаление, или става проводник на подобни сили с думи, дела и помисли. Затова много често да се обръщам към свети Антон Велики, както между прочим и към всички светии, за да бъде той горещ застъпник пред престола на Господа Исуса Христа за човеците в тези трудни, тежки времена, изпълнени с тази световна смъртоносна епидемия, но така също времена изпълнени и с епидемията, да не забравяме, на греховете и пороците, които унищожават човешката личност, обезобразяват я и тя пада, но единственото средство за нашето ставане и извисяване е именно смирението, молитвата, поста и не на последно място благодата на Господа Иисуса Христа. И ще завърша с думите, или по-скоро с тропара на днешествения преподобни Антони Велики, а именно. Като си бил подражател на нрава на свети пророк Илия, като си следвал правите пътеки на Йоанна Кръстителя, ти, отче Антоние, си бил жител на пустинята, но с своите молитви ти укрепи цялата вселена, затова те молим всесърдечно. Моли Христа Бога да спаси нашите души. Амин. Чухме проповедта на отец Антон Вълчанов за днешния празник на свети Антоний Велики. С това и нашето пряко излъчване от столичната катедрала Света Неделя завършва. Честит празник, бъдете отново с неделна литургия и останете с предаванията на БНТ. Честит празник! Страх Божий!